Здравейте! Сега ще ви представя моята страхотна къща, но първо тези, които живеят в нея. Моята сестричка! Обичам те! Моята сестричка е страхотно добра! Мама! И тати! Тате, обърни се снимата! Моята сестричка очаква всички забавления в тази къща. Нашият телевизор. Наши страхотни снимки. Новата мока. И страхотната ми сестричка на снимка. Нашият часовник, който е супер яч. Никой няма такъв. Имаме страхотна къща. Наскоро и правихме ремонт. Имаме страхотни нови пердета, които са си подхождат за цялата къща. Това съм аз. Тази, която снимаше всичко. Благодаря ви. Хайде сега да видим